да го опиша. Защо Евровизия беше толкова голяма твоя мечта? Защото вече, както ти казвам, нали, за трети път се явявам и може би за това и всички колеги, приятели, семейството ми, всички знаят, нали, колко ми е голяма мечта, защото наистина искам в чужбина да чуят гласа ми и знам, че ще ме харесат много и знам, че ще докараме Евровизия. Аз винаги си казвам България, да. Ти тази вечер се яви на сцената абсолютно сама, без балет, без музиканти. Така ли ще изглежда твоето представяне в Баку? Значи искам да кажа, нали, тук за България, защото всички си ме знаете много добре, нали, тук в България. И аз сама съм така, чувствам се много силна на сцена, защото когато има други хора около мен, ако те сбъркат, и аз ще сбъркам. А ако съм, нали, виновна, нека да съм си сама виновна. Но за Баку, естествено, че ще подготвя много хубави неща, балети. Ще го направим да е уникално. Още не съм го мислила, защото не знаех, нали, че ще взема, но с моя продуцент Крумко ще направим всичко възможно да се хареса, нали, и да ви представя добре. На кои гласове, момент само, на кои гласове ще разчиташ там в Баку? Знаеш, че България не може да гласува за теб. Този конкурс е вид политика. Нали, затова направих на 12 езика обичам те. Защото, нали, цяла Европа ще гласуват, като чуят думичката обичам те и ще гласуват. Така че, доколкото знам, така и доста... Айде ще кажат цигани, защото аз така си казвам, има в чужбина роми и ще гласуват, така че... Окей, колеги, моля ви да се изчакваме. БГ Радио тук ли са? Следващите? БГ Радио тук ли? Нека се изчакваме, колеги. Моля ви, не, няма така, нека се... Все пак на тези, които извършват БГ Радио, питам, тук ли са? Айде бързо, бързо. За БГ Радио. Те има нещо за Деси. Как оценяваш песента й? Много е хубава. Аз на Деси много я харесвам песента. Тя е уникален изпълнител, професионалист. Също така ми хареса и на Симона, и на Ивайло песента. Аз това казах, че на всички песните им харесва, защото 2-3 дни бях тук на репетициите и успях да ги чуя. Всички бяха подготвени, всички бяха много добре. Нямаше фалшове, нямаше такива неща. Но пък моята песен си харесва най-много, що ми вие сте избрали вече. Сигурно ще чуеш и подмятания от сорта, че чалгата е победила. Какво ще отговориш на това? Ами честно казано, знаете, че вече така доста години се слуша тази музика и мога да кажа, че ние вече от поп-фолка много са ни текстовете хубави и музиката, вече певците много се стараем всичко да бъде на ниво. Така че тия, където казват, че не слушат чалга, аз ги виждам всяка вечер в заведението и... А вярваш ли искрено, че ще спечелиш? Искрено вярваш ли, че ще спечелиш? Честно казано, аз винаги си казвам, да, аз мога, нали, аз ще бъда. Но така леко в сърцето си мисля, че пък няма, нали, да съм. И не знам как се получи да съм аз. А доколко България казва не на предразсъдъците? Това не мога да го разбера. Добре. Може ли един въпрос? Искам да те поздравя от името на БГ Радио. Ти си професионалист в този жанр, който печели. Аз те поздравявам за смелостта. Кажи ми, мислила ли си да правиш песни или в друг стил? Първо искам да кажа, че и мечта ми беше в БГ Радио. Ами сега ще се сбъдне. И честно казано, сега много се радвам, нали, че ще звучи тази песен по БГ. И какъв беше въпросът за БГ? Ами, ти каза, че си мечтала, това за нас е важно. Искам да те попитам, би ли правила и други песни в стил различен от този, който правиш? С удоволствие. Аз винаги, даже въобще така, ако аз съм слушала моя музика, аз много обичам да експериментирам и доста съм се отклонявала от нашата музика в фолка, така че сега първа ще правя и такива песни за БГ Радио. Смяташ ли, че е добре да се обединят стиловете, да няма вече връжда между поп-музика и така наречения поп-фолк? Ами аз и оня ден имах едно интервю и го казах, че малко журналистите го правите това, че връждуваме естрадата, нали, с поп-фолка. Всички си имаме фенове, а да не казваме, нали, че и ние сме израснали с тази музика, с поп-музиката, с естрадата. Аз така си казвам естрадата. Така че ние сме с всички много добри отношения и който обича като работи, да се доказва и така. Музиката... Какво ще покажеш вече от тук нататък? По същия начин ще изградиш хореографията, представянето на песента? Не, ще направя наистина нещо по-така уникално, защото отиваме вече в чужбина, няма да се излагаме, ще направим. Благодаря, БГ днес. Поздравления от нас. Много ми бърна пъти, Вършим кръжки. Сама
Айде, госпожа. Добре, мотото на Евровизия тази година е запали своя огън. Как ще запалиш огъня в Баку? Как ще запаля огън? Значи от толкова години съм певица и че никога не съм изпълнила толкова и толкова много много ми е приятно. Аз винаги съм Сигурно, че ги... Постарая да бъде много интересни, много динамични. Също така пак с песента, защото едно там да не са първизни, защото там ще има вече от много държави изпълнители. Но ще се постарая да дам пак всичко от себе си, да не ви излагам да представя България добре. Каза ми, че ще се постараш да спечелиш класовете на Рома. Ще излезеш ли гордо и ще се представиш? Кажа, аз много често пътувам в чужбина и пея на вина. Няма сега, снимката или ще вземете. Ще се кача така. Най-добрите музиканти. Сега да не излезе хвалебна страна, но тук наистина изпълнители са много добри и наистина пееме много неща. Значи в чужбина, айде сега да не ги хора, нали? Ама тук ще ги победат. Няма граници, няма цветове, няма нищо. Да. Добре, само телевизия. Много чакам само да я се обичам, ама чакам, че това не се Верче, ето. Ела. Айде, нова телевизия. Айде, готов. Свичи ти, как се чувстваш? Как се чувствам? Както се казва на седмото небе. Чувствам се превъзходно и нямам търпение да отида да прегърна Лоренцо, защото той днеска ме изпрати, нали, мамо, какво е с тебе? И аз ще моля за тебе, нали. Софи, Ксимиш, защо отказваше интервюта преди финала? Ами, честно казано, исках да остана сама със себе си. Знаеш, че малко журналисти навлизат в интриги, в такива неща. Пък аз с мои колеги не се мраза, нямам спорове. А доколкото така, мисля, че вече си чела и така, спрягаха някакви интриги между мен и Десислава. А пък то няма въобще такова нещо. И дечките много се уважавам и като се видим и си говорим на хубави теми. Въобще, знаеш, че аз съм така усмихнат човек. И затова малко закрих, защото ако кажа една дума, те го правят на съвсем друго. Сещаш ли? И затова малко закрих, но пък сега вече съм при вас. Ти си много темпераментен човек, чувстваш се много щастлива в момента, доколкото те виждам, но кажи ми какво беше усещането от тази вечер в началото? Честно ти кажа, не знаех, че ще бъде. И бях тъжна. Нищо, че си избягвала в песента, нали? Но си мислех, че няма да съм аз. Само като почнаха вече СМС-и да ми пишат, нали, роднини, нали, много добре са представени, сме тук компания, седим, не пием, ядем, ще пускаме СМС. Викам, тук ми ще поможе да спечела, нали, купили са си ваучери. И накрая с какво тръгваш на финал? С какво? Не знам, с Крумпов, моят продуцент, с целият ми екип, който се грижи за всичко, обявлението, често, нали. Сега първа ще седиме, ставам още по-амбициозна, още по-така внимателна към всичко, което правя в музиката. Така че ще се постаря всичко да изглежда много красиво и много така тържествено. Ние ти пожелаваме успех и стигаме пак. Благодаря. 24 часа, Георги, стандарт след това. Аз имам това. Да. Аз искам за треката, ако не беше успяла. Ако не бях успяла, те оня ден ме питаха пак тук, нали, в БНТ, ще идваш ли пак на Евровизия? Аз викам, ще идвам всяка година, докато не ми я дадете, викам. Ама те вече взеха, че ми я дадаха. Сега отчаст с дует и това е най-добре. Значи не, че се хваля, но на 1-2 месеца вече ми тече, нали, песента и много колеги, приятели казват, не че си ти, нали, публико казвам пред теб, но до сега такава песен за Евровизия не е имала хубава. Казват, че много ми е хубава песента. Кажи нещо за историята на самата песен, кога е писана? Тази песен я имах точно, айде да не една година, но 6-7 месеца в телефона си. И не може да си намери място, къде ще се пее, какво ще се прави. И в един момент вече аз чувам, че вече започват поканите за Евровизия. Викам, куме, ето къде ще си изявиме песента, пак ще ходим на Евровизия. Викат, па той вика, двама нави. Така че вече текстът е на Дони Василева, музиката е на Ясен Козев и Крум.
Така, екипа ни е доста голям, след което вече така и Роско се появи, който направи вече още по-хубав аранжимент да звучи. А пригаждано ли е така за публиката в Баку? О, да, наистина е направена, защото нали, така седнахме с Круми, с моята текстописка Дони Василева, седнахме нали, да мислим въобще, ако идаме с Баку, с какво ще впечатлиме нали, европейците. Нали. Кое обичате? Я кажа, обичате нали, на френски, на арабски. Дони беше идея. Не, на Дони Василева. А кое произношението беше най-трудно на този? Честно да ти кажа, аз най-трудното ми е точно това, където сега ще е в Баку. Азербайджански. Точно това го има и даже и сега в момента не мога да се сета как беше точно, но точно това ми беше най-трудно да го кажа. За ясно търпение. Ами искам да ги похваля и да ви благодаря, да, те са тук до мен. Двата ми седат на души до мен. Това е моята стилистка Тони Йорданова. Мони Гримьора. Шорт преди вас го принцип. Екипа ми е наистина много голям. Да, тя говори. За външния съд. И всички казват, че са много. Ще минат и своя любе. Честно ти кажа, сега сме тръгнали да правим цялото това нещо, да победим. Това е дясно. Не сме били чак толкова, сме чаша вода. Мисля, че това е Десислава, Вай. Да. Да, утре. Мамо, аз послушах, отидох на кантекст. Първо с него ли говорим? Ами още не, ама сега като съм взела, ето виж ме е намерила. Айде, благодаря. Може ли на две снимки да направим? Добре, айде. Илки, ела точно. Добре, може ли да